И здравейте на всички, аз съм Иван и добре дошли в моето ново видео. Днес, както ви виждате, съм решил да започнем една нова кариера в EAFC e 24. А именно тя ще бъде с Байерн Мюнхен. Та сега ще ви покажа причините, поради която ще направим кариера именно с Байерн. Та, както знаете и ви не знаете, първоначално идеята ми беше да започнем кариера само че с Астан Вила. Та, за начало, първото видео на ви за кариерата с Вила не събра абсолютно никакви гледания. И на всичкото отгоре го пак аз бях кътнал интрото. В смисъл е така, както ти казвам сегашната на вас, така ги бях кътнал по-рано. И всичко стана едно мазъл. Накратко, и се изгуби, нали, началото. Преди малко тръгнах да записвам епизод номер 2 с а, Вила. И, за съжаление, записът се е прецакал. В смисъл не се виждат като хората на нещата. В смисъл, да е забила една картинка, е така и не мърда, което е ужасно. Пък и просто с Вила смятам, че ще изключително трудно да спечелим каквото и да е било. Сега много от вас ще кажат, че с Байерн пък ще е твърде весено. Предполагам, е така. С Байерн ще е наистина много весно. Поне трябва да е весно. Но ще видим, тъй като тук изискванията са огромни. Ние трябва да спечелим Бундеслигата, трябва да се борим за Шампионска лига и за всичко пичове. Това е Байерн Мюнхен това не е вила, това не е някакъв миш в отбор от Англия от където и да е било. Това е най-гамия гранд в немската бунда сега. А, мога ви да взема още един? Добре, вече сме готови с тези треньори. Стига толкова. И сега, нека видим с какво разполага този отбор. На вратата естествено за нас ще бъде Мануел Нойер, поне за първия сезон смятам да го запазя Мануел Нойер. За резерва си имаме Свен Райхт, както винаги. Имаме и още някакви младоци, които няма да ползваме. За леви бекове разполагаме с Алфонсо Девис и Рафаел Гереро. Рафаел Гереро дойде през това лято в състава на Байрен. Бившият футболист на Борусия Дортмунд. За централния щитници разполагаме с Упамекано. Девикт Киминджае и Я, не знам как се признаси по-точно. Изключително талантливи централни защитници, безспорно. Нямаме право да се оплакваме. На десния бек разполагаме с Мазрауи. и евентуално може да използваме и Кимих. На десния бек за cdm овет разполагаме именно с Кимих и с Ваймер. Нека при това дам девобен план и на двамата. За. Ляв uh, в разполагаме само с Кингс и Куман. Смятам да му сменя позицията на за... ляво криво, че не мога да говоря. За останали халфове разполагаме с Леон Горецка, един от най-добрите халфове в uh, модерния футбол. Томас Мюлер на 33 години. Смятам, че ще бъде резерва на Джамал Мусиала, тъй като нямам намерение да го ползвам много-много Мюлер. Няма да го продавам, поне към този момент нямам намерение да го продавам. На дясното криво разполагаме както с Сивиро и Сане, така и с Сергей Гнабри. Изключително добри опции разполагаме и в тази част на терена. Както вече се става на Байрен, е изключително талантлив. И за нападение разполагаме с Харкейн. Този отбор на Байрен просто няма слабо пичове. Поне аз не виждам да има. В момента сме длъжни да спечелим абсолютно всичко в Германия и като цяло. Не спечелим и всичко, ние се сме загубиви чавенч, но то, то, не е чавендж, ми все едно самата кариера се е обезмислила по някакъв начин. Буквално не така трябва да бъдат нещата. Имам 112 милиона евро. Смятам просто да взема още един централен защитник. Имаме добри титовярни, но просто още един за бройка. Смисъл за скамейката да имаме. Просто още някой в случай, че някои са контузи. Кой да бъде този някой обаче? Да ви да не бъде Бадия Шил, например, се чудя. И да е заложен опита. Трудно е да го но. То нямаме нужда от трансфери, пичмето. Просто отбора си. Готов. Нека бъде, бъде, сил. 40 милиона за него. Да вижте, са твърде малко. Не. Сигурно са били повече. Няма значение. Изключително млад и талантив централен защитник. Пореден такъв ще бъде той в нашия състав ще му предложа 5 годишен договор, който той не приема, но 3 години пак е ОК. Okay. Без ревиз напълно сме съгласни. И ще му давам по 100к на седмица. Казваме добре за е бъде е Шил в състава ни. Изключително талантови футболи, с момента не знам, защото цветовете са толкова размазани и са толкова странни. Това не е проблем от мен, а просто самата игра е малко предсакана в този момент, за което се извинявам, но нямам и с това, нали? Сега, Нека да дадем на бързо един девлопмент план на бъдещил. Така, а, нека видим кога ще ни бъде първият матч. Чак срещу лайптик ще ни е първият матч. Преди да съм правил каквото и да е било, смятам да си намаля графиката на играта. За да съм сигурен, че просто няма да имам какъвто и да е било лак. Сега факт ще ми се прецака малко. График ми ще изглежда отвратително, но няма значение. Висинга го изключвам. Нека видим така как ще върви играта. Предполагам така ще ми върви по-добре. Оферта за Ким и е, няма как да се случи. А то точно от Наполи, от бившия му отбор. Нека видим в академията. Този вратар не е зле от Саудитска Арабия. Нямам намерение обаче да го ползвам. Ту нямам намерение да ползвам нито един играчите в академията в този момент. Та така, смятам направо да симулираме до матч да го изиграем него в този първи епизод. И направо да приключваме, не няма какво толкова да правим в интерес на истината. Пишете в... Какво? Кейн реви из ви! Чакай, Чак, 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 чак! Не, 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 чакай, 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 чакай. Реал Мадрид. Добре, защо Хари Кейн има ревиз само да попитам? И то толкова малко, 200 милиона. Това добре, че го видях. Защото ще да останем без Харикейн и ще трябваше да купувам нов нападател. Без ревиз клоус този път, 200к. Добре. Размина ни се на коса. Добре, че гледах известията, пичове, защото ще да останем без Харикейн. А това нямаше да е никак хубаво. Uh, нека участваме в приятелски турнир, айде. Да изкараме още малко пари. Ще имаме матч срещу Ал Насар. 3 на 0 победа. Матч срещу Ал Итихат 2 на 0 победа. Реал Мадрид 2 на 1 победа. Добре. Вървим добре определено. Поне в приятелския турнир се представихме на доста добро ниво. Обичайното високо ниво за Байрен Мюхен, естествено. Стартовият състав си го знаете, нека при това сменим позицията на Коман, за да качи едно Варал. Страхотно. Стартовият ни състав е този. На вратата Нойер в защита, Кимин Яе и тази Девик, Талфонс Девис е на левия бек, на десния бек ще бъде Мазраои. Кингси Куман ще бъде на лявата на надяващото две Ройсане. Към ще бъде му и централен нападател, Харикейн, човека от който се очаква да падат голове. Дали това ще се случи, ще разберем след малко. Нека при това видя как са фланелките, за да не стане някакъв гаф. Добре, така ще играем. За да може да сме с титаните ни екипи. Излизаме за суперкупата на Германия. Това е шанс ми за първи трофей на чело на Байрен. Стискам палци да успеем да спечелим този матч. Стига сме говорили повече, нека направо да започваме с матча. Изчистване от головината! Нойер увисна. И сега още една възможност е тази. Каква намеса на Алфонсо Девис, моля. Това е нарушение. Лисо Пенда. Гол. Един на нула за лайптик. Ужасно начало за нас определено. Меднахме се в грешни тъга и с малка смет лайптик тук успява да изляза пред в резултата, тъй като тази дуспа беше много, ама много пресивена според мен. Пишете ви какво мислите в коментарите. Сега Хари Кейн. Шут на Хари Кейн, един на един. Много бързо успяваме да се върнем в този матч. 23-та минута, един на един. Страхотно попадение на Хари Кейн. Последна възможност за първото по време ще бъде тази. Тя е за Лайпциг. Топката отново е в краката на Емил Форсберг. Пазарун, Опенда. Луис Опенда! Шут на Опенда! Гол преди почивката. 47-ма минута. За съжаление, RB Leipzig извизат напред в резултата и сега вече последен съдийски сигнал за първата част. Жалко за нас, определено. Но какво такова? Няма да взе да направим някоя промяна. Определено. Изключително бързи централни щитник си имаме човек, става. Коман с кой крак? Коман е с десния, са не е с левия. Нека им разменим позициите. Мазрао ще го изкарам и ще пусна лаймера в халфовата линия видим на десния век. Нека продължаваме с матча. Дани Олмо за Тимо Вернер! 3 на за Арбе Лайптик. С двестна доза късмет тук Тимо Вернер успя да реализира, жалко за нас определено. Резултатът вече е още по-зле за нас. Е. Ще бъде ви това ожено попадение, да! Дани Омо реализира за 4 на 1. Мисля, че в този момент спора за трофея приключва. Сбърка ви, Рой Сане! След това успя да си поправи грешката обаче, Сане. Ще успее да изведе Хари Кейн, прави го. Кейн. Опитва центрира на Хари Кейн, не му се получи то обаче. Минутата вече е 79-та, определено спора за трофея е приключил отдавна. Луис Опенда, ще успее да вкара още едно попадение в нашата врата. Нояр е на Дигран! Тук как нямаше червен картон за Нояр, само това се чудя. И как нямаше изобщо нарушение? Сане. Отново сбърка Виро Сане. По-скоро изгуби топката. От да сега, това вече е гол. Точно така. Пет на един за Лайпцик. Както и да е, за съжаление, започваме сезона с загуба. В истинския живот Бари Мюнхен загубиха този матч и за съжаление нещата се повториха. Но какво такова? Та надявам се все пак този първи епизод от нашите кариери с Байрен да ви е харесал. Ако е така, може да ударите един лайк, да се абонирате с камбанката. И ще се видим в следващото видео. Чао!